Кой лекува пациентите с COVID в Бобов дол, след като в града няма болница? И още, при какви мерки започва присъственото обучение за децата от 5 до 12 клас? Още една ваксина срещу коронавируса е готова. Кои европейски страни вече имат план за имунизации? Никола Саркози заплашен от глоба и затвор до 10 години. Ще бъде ли оправдан бившият френски президент за незаконно придобити пари от Либия и оказвана подкрепа на режима на Муамар Кадафи? Здравейте, особените новини по света и у нас в понеделник. Високо става процентът на новозаразените с коронавирус в страната. От направените 2787 PCR теста, положителни са 1123, или малко над 40% от изследваните. Настанените в болница са 6350. Статистиката с излекувани са 772 пациенти, а починалите за денонощието са 60. В условията на пандемия Бобов дол е една от общините, която не разполага с работеща болница от десетилетие. При нужда от медицинска помощ хората разчитат на тримата общо практикуващи лекари и основно на спешния център в града. В филиала за спешна помощ в града има две линейки. Едната е предназначена за заразени от коронавирус, а другата за останалите случаи. В общината живеят близо 6000 души. Често медиците са изправени пред проблем къде да карат болния, тъй като двете лечебни заведения в Дупница вече са препълнени. Понякога се налага да търсим съдействието и авторитета на директора, както преди няколко вечери до сред нощ. Директора съдействаше да се намери легло на сравнително млад човек, бих казал, в тежко състояние, за да може да бъде стациониран. Това е проблема. Ние стоиме между болниците и болните. В града няма триажен кабинет, тъй като липсват медици. Няма и лаборатория, в която да се правят тестове. При нас положението е по-тежко, затова защото нямаме болница. Разчитаме само на спешния център, но за сега спешния център се справя добре. Нямам и така сигнали от хора, които да казват, че ги връщат от Дупница от болниците. Полагат се грижи за пациентите. В общината работят само трима общопрактикуващи лекари, като един от тях преглежда пациенти след 3 часа следобед, а другият идва два пъти в седмицата. Ако някой им изяви желание и пожелая да отвори практика в община Бобов дол, е добре дошъл. Много от хората не могат да пътуват до други населени места, за да се тестват и затова се самолекуват у дома. Учениците от 5 до 12 клас отново на училище. За част от децата дистанционното обучение остава. В зависимост от заболеваемостта на ученици и преподаватели, онлайн уроците са удължени до края на месеца. Каква е картината, обобщава репортерът ни Теодор Стамбулиев, когато включваме на живо от Русе. Добър ден! Добър ден! Да, присъственото обучение в почти всички училища в областите Пловдив, Благоевград и Русе е възстановено. За Русе изключение правят две училища – математическата гимназия и гимназията по облекло, но и тук има занятия по практика, които няма как да не бъдат присъствени. В област Благоевград учениците учат 50% онлайн и 50% присъствено. Те първа предстои в Пловдив да бъде взето решение дали училищата отново ще бъдат отворени. Повечето от училищата в страната вече изготвят примерни графици за смесено обучение. В Русе децата от 5, 6 и 7 клас продължават да са на онлайн обучение. Повече по темата вижте. След дълги разговори, директорът на училище Йордан Йовков в Русе успява да убеди родителите, че децата им трябва да са с маски в час. Да, имаше такива, които, разбира се, не бяха съгласни с взетите мерки, но след разговори и включително и с мен успяхме да убедим родителите, че това е добре и за опазване живота и здравето и на учениците, и на колегите. Моето мнение е, че маската предпазва и трябва да се носи. Така или иначе, виждате какво става в болниците също от неносене на маски. Ако искат също да стане с учителите, нека.
Близо 100 учители от Русенска област са заразени с COVID-19 или са под карантина. Затова три училища ще продължат обучението онлайн. Това са математическата гимназия и професионалната гимназия по облекло в Русе и началното училище в село Хотанца. Русенските училища от тази седмица ще започнат да подготвят графици за така нареченото хибридно редуване на обучение от разстояние в електронна среда и присъствено обучение. Тази възможност е дадена от Министерство на образованието, за да се намали броя на учениците в училище. Заради много заболели учители в община Благоевград, в няколко от основните училища присъствено се обучават само учениците от първи клас. В част от гимназиите в града пък е взето решение в класните стаи да се завърнат 8 и 12 клас, а останалите да учат дистанционно поне още седмица. В Асеновград учителите настояват онлайн обучението да се удължи. От регионалното управление на образованието уточниха, че всеки директор има възможност да прецени дали обучението да продължи онлайн или присъствено. В Асеновград 5 училища са получили разрешение от образователния министър за провеждане на дистанционни занимания. В Първомай също продължават обучение в онлайн среда. В Пловдив електронно обучение се провежда в 2 училища, а в Карлово в 1. Фалит на нощните заведения и нови трудности за ресторанти прогнозират от Асоциацията на заведенията и поискаха подкрепа от държавата. От Асоциацията на индустриалния капитал предлагат 3 нови мерки на правителството за запазване на работните места и спасяване на най-пострадалия бизнес. Подробностите от Николай Минков. Затварянето на нощните заведения и ограничаването на работното време на ресторантите унищожава сектора без да е постигнат здравен ефект, коментират от бранша. За 8 декември, доколкото знаем, всички къщи са гости, по-големи вили, всичко е пълно. Наети си диджеи, изпълнители, всички частни къщи и вили около София или около курортите се дават под наем с тази цел. Загубата е за бизнеса, загуба е за здравната система, защото няма кой да контролира хората в тези къщи. Голям отрасъл от икономиката, заведенията в смисъл, нощните остават извън борда. И за тях, както виждате, до ден днешен още се опитваме да измислим икономически мерки. От Асоциацията на индустриалния капитал са предложили на държавата 3 мерки в подкрепа на най-застрашените отрасли. Те са в 2 посоки – осигуряване на доходи на работещите в тези сектори и гарантиране на ликвидност в самия бизнес. Разсрочване на данъчните и осигурителните задължения на тези фирми, защото когато те не могат да работят, те не могат да си плащат задълженията към държавата, а тези задължения по принцип ли трупат лихви. Полезно е и да бъде удължена мярката, която е на БНБ за мораториум върху кредитните плащания, защото когато един бизнес е затворен, той не може да генерира и приходи, които да покриват кредитните му плащания. Има и още една мярка, която сме предложили, е за компенсиране от държавата на натрупаните от предприятията загуби. Мерките са обсъдени миналия петък с министъра на икономиката и с социалния министър. Очаква се отговора на държавата. Още една ваксина срещу COVID-19 е готова. Този път това е разработката на Оксфордския университет. Към момента тя успява да предпази 70% от вакцинираните с нея. Британското правителство е поръчало 100 милиона бройки. Кои са другите европейски държави, които вече имат ясен план за ваксините срещу COVID-19, вижте в репортажа на Джанан Дурал. Макар и британската разработка да изглежда неефективна спрямо другите ваксини, тези на Pfizer и Moderna, които са с 95% ефективност, Оксфордската е чувствително по-евтина и по-лесна за съхранение. Британският здравен министър Мат Хенкок заяви, че се очаква ваксината да влезе в употреба веднага, щом получи одобрение. Средна ефективност от 70%, а при определени дози над 90%. Това е много добра новина за всички нас. Очакваме от AstraZeneca 100 милиона ваксини, които скоро да бъдат произведени и доставени. Ваксината е изпробвана върху 200 000 доброволци в Великобритания и Бразилия. 30 души, които са получили по 2 имунизации, са се заразили с вируса. Лондон очаква първите 10 милиона ваксини от Pfizer, които при одобрение от здравните власти ще започнат да се поставят на желаящите още следващата седмица. По-късно днес премиерът Джонсън трябва да обяви какви ще бъдат новите мерки на острова след изтичането на строгата карантина на 2 декември. Германският здравен министър заяви, че страната му може да започне вакциниране срещу COVID-19 в началото на декември. Федералните провинции вече подготвят центровете си за вакцинация и очакват одобрение. По време на виртуалната среща на страните от G20, канцлерът Ангела Меркел призова всички държави да имат достъп до ваксините, а тези, които не могат да си ги позволят, да получат необходимата финансова подкрепа.
Испания е другата държава в Европейския съюз, която ще задейства плана си за вакцинации срещу COVID-19. Искам да ви дам малко информация относно вакцинациите, които ще започнат през януари. Голяма част от населението ще има възможност да го направи още в първата четвърт на годината. Ваксини ще се поставят на 13 000 места в страната. Приоритетно ще могат да се вакцинират хора от рисковите групи. Ще се търсят и още медицински специалисти. След седмици на почти пълна карантина, Каталуния започна поетапно отслабване на мерките. От днес ресторантите и кафенетата ще могат да работят, но на капацитет от 30%. След 8 месеца прекъсване отварят и кината и театрите, но при ограничен брой посетители. Няма да работят големите търговски центрове. Бившият президент на Франция Никола Саркози застава пред съда днес по обвинения в корупция и търговия с влияние по така наречената афера с подслушванията. Събитието е без прецедент за Петата република. Заедно с Саркози обвиняеми са неговият адвокат Тиери Ерцог и бившия виш магистрат Жилбер Азибер. Саркози е обвинен, че се е опитал да получи от магистрата поверителна информация по разследване срещу предложение за престижна работа в Монако. Следователите стига до този извод, след като през 2013 подслушват бившия държавен глава във връзка с предполагаемо либийско финансиране на кампанията му през 2007. Очаква се съдът да отложи първото заседание заради здравословното състояние на Жилбер Азибер. Ако бъде осъден, Саркози може да получи до 10 години затвор. Отвъд океана все повече републиканци призовават Доналд Тръмп да започне преход във властта. Сенаторът на Аляска е поредният високопоставен член на партията на президента, който го осъди за отказа му да признае, че Джо Байден е победител на изборите. Според сенатор Лиза Мурковски, Тръмп е имал достатъчно време и възможност, за да оспори резултатите. А опитът за натиск с цел те да бъдат променени е безпрецедентен и в противоречие с демократичния процес. Очаква се до часове Джо Байден да обяви имената на хората, които ще заемат ключови позиции в администрацията му. Предполага се, че най-важният пост, този на държавен секретар, ще бъде зает от Антони Бленкин. Той е опитен дипломат, който по времето на Барак Обама беше заместник държавен секретар. Очаква се след встъпването в длъжност на Байден, Вашингтон да започне подобряване на отношенията си с традиционните си съюзници. През изминалите 4 години Доналд Тръмп силно влоши отношенията на страната с Китай и Иран. При поредните антиправителствени протести в Беларус са били задържани над 300 души. Това съобщиха беларуски правозащитници. Повечето са арестувани в столицата Минск, но има задържани и в други градове. В неделя се проведе поредната неразрешена акция на беларуската опозиция. Силите на реда използваха шумови гранати срещу демонстрантите, за да разпръснат множеството. Противниците на президента Александър Лукашенко протестират от август, като го обвиняват, че е фалшифицирал изборите, за да удължи 26-годишното си управление. Лукашенко отхвърля обвиненията и отказва да подаде оставка. Към Бургас, където възрастен пациент с COVID-19 скочи от 8-ми етаж на болницата. Инцидентът е станал рано тази сутрин. 75-годишният мъж е паднал на 4-ти етаж върху скелето, изградено с цел саниране на сградата. Пожарникари и екип на гражданска защита са свалили тялото. Заради травмите си мъжът е починал. Пациентът е бил в средно тежко състояние, но не е бил на командно дишане. Все още не е ясно дали е имал други тежки придружаващи заболявания. Полицията прави оглед на мястото на инцидента. Гражданска защита, линейки, полиция. Казаха ли защо е скочил? Не, нищо, никой нищо не е. Те трети етажа са COVID. 6, 7 и 8. Така? От 8 е скочил. Не знам кой е станал. От цена нататък сигурно ще е по-лошо. Тир се обърна на главния път Е-79 в Кресненското дефиле. Инцидентът е станал на остър завой около 7 часа тази сутрин. Товарният автомобил е превозвал скрап. Движел се в посока Симитли. На излизане от завоя, инерцията и тежкият товар го обръщат на едната страна. За щастие при инцидента няма жертви, а водачът на камиона е изчакал линейка и е закаран до частна болница. Здравословното му състояние е стабилно. Заради разлив на гориво от камиона, пътят беше опесъчен и вече е отворен за движение и в двете посоки.
Автобусните превозвачи и таксиметровите шофьори излизат на голям протест в сряда срещу наложеното от президента вето за инкриминиране на нерегламентираните превози. Наложеното вето предизвика разочарование и гняв, защото защитава сивата икономика, казаха на пресконференцията превозвачите. Според тях, проблемът с нерегламентираните превози е от 20 години и те вече са достигнали 70% от всички превози у нас. Това вреди както на приходите от данъци, така и на здравето на хората, защото при този тип превоз няма никакви регламенти. Шофьорите не са преминали психотест и нямат нужната квалификация. Колите не отговарят на изискванията, нямат застраховки и често не са в изправност. Протестът на 25 ноември ще тръгне в три лъча и ще се обедини на площад Батенберг. Искаме инкриминиране на този вид дейност, защото това е една обществено опасна дейност за цялото общество и за държавата. Този вид дейност застрашава човешки живот, този вид дейност застрашава държавния бюджет. Там се генерират едни приходи, които по никакъв начин не се отчитат за държавата. Държавата губи изключително много и в момента предостави изключително много средства. В момента щетата за държавата тази година в пандемията е над 40 милиона. По отношение на автобусния транспорт само, защото 30 милиона се предоставиха за подпомагане на автобусния бранш, те ще бъдат крайно недостатъчни. Контролери в градския транспорт във Варна излязоха на протест рано тази сутрин. Те са притеснени, че ще бъдат освободени от работа заради въвеждането на новата електронна билетна система. Въпреки протестната проява, автобусите на общинското предприятие все пак потеглиха, за да обслужат пътниците по график. Ваня Георгиева е на 56 години, работи като контролер в градски транспорт Варна близо 10 години. Както повечето си колеги, е притеснена, че ще загуби работата си точно преди зимата в разгара на пандемията. Съсегнати сме до толкова, че не насъбраха предварително да кажат какво се случва. Де факто отиваш сутринта и намираш една заповед всички да се явим за връчване на предизвестия. Точно посред зима, къде се намери работа? До 1 декември. Е срока за получаване на предизвестията и през това време ще да имам някаква селекция. От ръководството на градски транспорт заявиха за БНТ, че служителите са информирани за предстоящите съкращения още от 2013 година поради въвеждането на новата система за интегриран градски транспорт. Вече са готови машините за таксуване и има решение вече да минем на безкондукторно. Още повече пък, че край коронавируса не е хубаво да има хора, които да са постоянно сред толкова много хора и да разнасят заразата. От 1 декември ще имат 276 кондуктора, толкова са кондукторите при нас. Ще имат предизвестия за един месец и от 1 януари в градски транспорт няма да има длъжност кондуктор. Една част от служителите ще постъпят на работа в общинското предприятие транспорт и автоматизирана система за регулиране на уличното движение, а останалите ще отидат на трудовата борса, допълват от ръководството на градски транспорт. Във Велико Търново собственици на зали за танци и спорт настояват да не спират дейността си, след като в края на миналата седмица със заповед на областния кризисен щаб беше преустановена работата на школите. Според собствениците на зали обаче това решение ги изправя на ръба на оцеляването. Тази сутрин представители на бранша се събраха пред сградата на Резе и в Старата столица и поискаха заповедта да бъде преразгледана. От началото на пандемията залите за изкуство и спорт във Велико Търново работят на по-малко от половината си капацитет. Собствениците им казват, че след затварянето им сега оцеляването им е почти невъзможно. Ако в началото на март месец, в средата на март месец, когато това се случи, все още имахме някакви запаси, все още имахме някакви спестявания, то вече това нещо е изчерпано и не смятам, че можем да преживеем едно-второ затваряне. Финансовите загуби са големи. Те не са само за периода, в който ние сме затворени. Те са още от периода преди да излезе заповедта, с която ни затварят и ще продължат много след като нейния срок изтече. Според заповедта на кризисния щаб, залите нямат право да работят до края на този месец. Надяваме се всичко да приключи на първи, но според нас това ще продължи доста дълго време, затова сме тук. От бранша настояха за компенсации от държавата, тъй като до момента почти никой от тях не е получавал директна помощ за времето, в което не работи.
Фолклорът никога не е бил бизнес и никога от фолклорът не са се изкарвали хиляди, за да имаме толкова големи спестявания и възможности, за да може ние да оцеляваме. По телефона директора на РЗИ във Велико Търново заяви за БНТ, че мотива за заповедта е непрекъснато нарастващия брой на заразените в областта, но подчерта, че са готови за диалог с собствениците на зали за спорт и изкуство. Топъл обяд за спешните медици в столицата. Инициативата е израз на благодарност към лекарите, медицинските сестри, санитарите и шофьорите на линейки. Кой и защо реши да ги зарадва, ще разберем от Цанка Николова. Добър ден! Добър ден! Доброволци и дарители ще осигурят топъл и здравословен обяд за всички медици, които са на смяна днес в спешна помощ. Идеята на кампанията Хапка надежда е да вдъхнат сили и кураж на медиците, които се борят с коронавируса и вече са на предела на силите си. Само за седмица са били раздадени около 1600 обяда в над 12 болници у нас. Още за посланията на кампанията вижте. Посланията на тази кампания е, че ние трябва един на друг да си даваме надежда, че цялото това нещо ще приключи и е важно те да знаят, че не са сами. Медиците, лекарите, сестрите, санитарите, шофьорите на линейки, оперативния административен персонал, който стои за цялата тази координация, те не са сами. Вярваме, че в моментите на криза хората като цяло по-лесно се обединяват и съпричастността е доста по-силно изразена. Проблем е, че когато тези кризи свършат, ние не трябва да забравяме какво са направили тези хора. Натовареността на медиците тук отново е голяма. Лекарите и медицинските специалисти изказват искрената си благодарност за вниманието и добротата, която получават. Благодарим ти, Цанка Николова, за инициативата Топъл обяд за спешните медици. Днес Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски чества своя храмов празник, денят на успението на светия княз Александър Невски. Най-голямата ни катедрала е завършена през 1912 година, а осветена през 1924. В нея се съхранява частица от мощите на светеца, чието име носи. Княз Александър Невски си спечелил името на Велик войн. През 8 век той сразил многобройна шведска войска, тръгнала на поход срещу Русия. След създаването на Третата българска държава е взето решение да се изгради храм, който да е паметник на освобождението и който да носи името на покровителя царя-освободител Александър II – Александър Невски. Основният камък на катедралата е положен през 1882 година. Той е вторият по големина на Балканите. И сега да разберем какво време ни очаква тези дни от Владимир Ковачев, който вече е в студиото. Здравей, Влади! Добър ден! Очакват ни много слънчеви часове, особено в планините, където предстои затопляне с няколко думи чудесни условия за туризъм. В равнината част от страната обаче сутрин на много места ще бъде мъгливо. Подробности ще разберем след малко в прогнозите. Благодаря, да. Първо ще покажем атмосфера от снежните игри на пандите в Китай. 2-4 годишни гигантски панди се възползваха от обилната снежна покривка в зоопарка, в който живеят, и се отдадоха на няколко часа забавления. Оказа се, че това е първата им среща с снега, тъй като досега са живели в топлата провинция Сечуан. Както личи и от кадрите, бялата и снежна зима определено им допада. На финала на емисията акценти за водещото в спорта от Светия Брашева. Добър ден! Добър ден и от мен. Водещата световна новина е титлата на Данил Медведев от финалния турнир на ATP. Любопитното е, че той стана първият в историята тенисист, който в рамките на турнира за една седмица победи последователно всички играчи от топ 3. От номер 1 до номер 3. Подробностите след малко в емисията. Ще ги очакваме. Благодарим ти, Цвети. Още новини ще откриете на нашия сайт. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни приятел и спокоен ден. Довиждане!